Беки Брунинг е претендентка за олимпийски отбор на Обединеното кралство. Ето нейната история. Лондон. Олимпийски игри у дома. 2012. Ето къде ще блесна с пълна сила. Това ще бъде откриване на кампанията ми за олимпийска слава. Много е вълнуващо за цялата страна. Прадядо ми спечелил бронз през 1912 година. Ами доста добро постижение, съвсем не лошо. Но с прогреса на технологиите се развива и нашето ДНК, затова аз тръгвам да спечеля сребърен медал на тези игри. Абе всъщност мисля, че ще бъда по-голямо явление от самия Себастиан Кол. Аз знам, че мога. Явно това е моята съдба. Много вълнуващо. Толкова вълнуващо, че чак да те хване страх. Ама какво да правиш? Трябва да си следваш съдбата, нали? Трябва и точно това и правя. Кампания Олимпийски ген до тук. 20 интервюта за 2012. Нон, ти си една от най-красивите и всеотдайни състезателки по свободна борба. Мога да кажа дори, че си феноменална. Аз пък да ти кажа, ще спечеля сребърен медал на тези игри. Така ли, защо не златен? Ами защото прадядо ми спечелил бронз и считам, че е най-добре да я караме едно по едно напред. Абе, какво ти става? Я не се излагай, Нон. Явно трябва да тренираш повече. Излагаш се, а това е твоя спорт. Кени Чърчил, лекоатлет. Кени, защо му казвате на това слагане на гюле вместо тласкане на гюле? Ами, че ти нали не го слагаш това нещо, ти всъщност го хвърляш. Кени, то не е кой знае какво да вземеш, да набиеш всички останали. За това вземи, че се напани и спечели един сребърен медал. И като имаш толкова много медали, защо не вземеш да трампиш някой от тях? Живите представления на Беки Брунинг. Един от тези прекрасни, неочаквани комедийни актове. Наистина оригинална и великолепно изпълнена идея. Шоу, което трябва да се види. И ако все пак взема, че ще спечеля злато, мога само да ви се извиня. Ето и самата Беки тук при нас в студиото. Здравей! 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 Много странна олимпийска мечта да вземеш сребърен медал. Повечето хора мечтаят за златен олимпийски медал. Strange, you're dreaming to win silver. All the world is dreaming for the gold. Yeah, well, a lot of the world are wrong. Ами, света просто мисли погрешно. В превода ни помага Вера Маринова да отбележи този факт. Тя е основна заслугата, нейна е заслугата Беки да присъства тук. Продължаваме нататък в разговор. Специални диети, специален треньор. Any special diet? You have a very special coach? Tell us more about Как it. всъщност започва и как свършва тази история? What's the end of this story? Well, the end will be silver. Obviously, Britain is preparing the way. We don't Аз want ще завърша с any сребро. gold, so Великобритания подготвя пътя. Както разбрахте, мъжки отбор спечели бронз онзи ден. This diet, I find that Що се отнася до диетата, are very good for energy. Шоколада и тия храни, дето им казват junk food, те са най-добри за добиване на енергия. Everything you need, what you can do is put the sweets and the chocolate, blend it up in a smoothie and drink it. В идеалния вариант смесвате всичко, бомбони, шоколади, слагате го в миксер с малко мляко, страхотно е.
Изглеждаш се в по-добра форма, предполагам, от самото начало, в което си започнала да снимаш. Кой ти помогна за треньора, разкажи. You seem in a very good form compared to the beginning of the shooting of this film. Tell us more about your coach. Yeah, well, I have my coach Ray. Той се нарича Рей. I'm the first human that he's worked with. И аз съм първото човешко същество, което той тренира, Before me, he worked with dogs. Преди мен той е работил само с кучета. So he's very good because as a gymnast you have to use your arms like legs. Много е добър. В гимнастиката всъщност ползваш ръцете си така, както животните си ползват краката. And so dogs have all the legs. So it's working very well. Да, той работи по логика, но нашата комбина е много добра. Доколкото аз знам обаче, каза, че предстои да спечелиш сребърния медал, но ти не намери място в отбора по гимнастика на Великобритания. Well, unfortunately we hear that you haven't been picked up in the GB team for the Olympic Games, and what happens with the silver medal? How we shall proceed here in this case? Well, I will be competing in the individual event, but that's a bit of a sneak preview. It's a secret. Аз ще участвам в индивидуалните състезания, обаче нека да го оставя така в тайна. Това е малко секретно все още. We mustn't tell the Russians. На руснаците не бива да им се казва всичко. Дума. Как Твоите твоите сънародници приемат този хумор? How is your humor accepted by the people around here? I'm very serious. I don't think there is time for laughing when it comes to Olympics. Аз съм много сериозен човек и мисля, че няма никакво време да се шегуваме и да се смеем. Какви сте работи? Ако все пак оставим този образ, ако излезете от този образ, коя е Беки Брунинг извън образа? Go out of this personality, who is Becky Bruning in fact in the real life? If you want the real Becky Bruning, you have to take the hat off. Yes, you can. Yes. Ако искате истинската, ето мен. Трябва да си махна шапка. Защо беше толкова важно да започнете това пътешествие от дядо ви към днешни дни? Why was it important? You have started this trip with a starting point, the achievement of your grandpa. Well, because I realised I was at a drama school just very near Stratford, and every day I was cycling past the Olympic Stadium. Аз бях в училище по актьорско майсторство, всъщност в този район, много близко, и всеки ден пътувах с велосипед в тази околност, която се променеше. And it got me thinking about my history, and then започнах да си мисля за моята собствена история, за дядо ми. I looked into it and I found out that he was born exactly 100 years before I was. Че дядо ми е роден точно 100 години преди аз да се родя. And then the Olympics were exactly 100 years и Олимпийските игри в Лондон се организират точно 100 години след като той е спечелил медала с британския отбор през 1912. And I wanted to make a play about him. И това ми даде така идеята да направя сцени за него. Character was born from that. Разбирам, че има надежда да се случи този медал в гимнастическия турнир, но ако все пак не стане, може ли да поеме друго спортно предизвикателство? Видя много спортове, докато чакаше да влезе. While we were waiting, you have seen a number of sports. Just imagine what will happen in case you don't win this silver medal in gymnastics. Yes. There is not really. You don't worry. Don't worry yourself. I will get it. Не се притеснявай, Боряна, аз ще си го взема медал. Ами ние тук с Тереза сме и подготвили. Тереза е олимпийска шампионка от Сидни. This lady, Тереза Маринова, she is Olympic champion in triple jump. И ако все пак не стигне до сребърния медал, ние предлагаме нашия... This is your silver medal. Заради това, че според нас тя е постигнала мечтата си. For us, your fans from Bulgarian National Television and Bulgaria, you have achieved your dream and you have received your silver medal
you have been awarded by an Olympic champion. И също така и благодариме, че беше гост в нашето предаване. Very sweet of you to come, and this is something to keep as a memory of this visit. Oh, I am very, very honoured. Това е голяма чест за мен. Thank you for understanding destiny. Много ви благодаря, че разбирате какво значи в съдбата. Това беше моето послание. Точно така. Да се пренесем сега в Лондон. Нека да видим поредната част от нашата рубрика "Сърцето на Лондон" и Яна.